И здравейте, клашери! Аз съм Преслав от Dark Clashers. Днес ще снимаме на Clash of Clans. Нека се ръчнем епизод 4. Виждате, че ни е махнато всичко. Влизах, но без да снимам, нали, пуснах Тонхала да се апгрейдва. На четвърти левел, тъй като повече няма какво да апгрейдваме. Освен може би ето тези стени тук, където вече и те не трябва. И ни остава само армия да направим и да обереме дървесината. Тук искат помощ, но аз без армия. Виждаме, че са ни атакували. Нека почваме да правим армията, която мисля да е от 5 гиганта и 35 арчера. Другата армия ще е от 5 гиганта и 35 барберена, съответно. Май ще ни се наложи да я направим с диаманти, тъй като много време изисква. Трябва да търсим вече опонент. Не. В смисъл, можем да го биеме, да не знам дали ще успеем. Следващия. Виждаме, че е българин. Не е българин. Вместо Б да прочетох БГ. Ето тук е така, ще ги пуснем. Другите ще ги пуснем на чертите. Тук е така да гътат по Тонхала. И някои е тук е да помагат на гигантите, които съответно за жалост няма успеем да вземем нищо с гигантите, да се надяваме на черките. Съжалявам, че понякога така ми бъгва. И за това сега съжалявам, ако сте чули някакъв звук. Според мен не трябваше да го атакуваме, мазехме се някакви ресурси. И 41% не са малко. Така, 7 купи. По средата, добре. Ние родим тук. Няма да и тук какво се събира. Сега ще премахваме дървесина. Може да е малко скучно за гледане, затова превъртите клипчето. Ние ще спрем да атакуваме тази дървесина, чак когато ни стане армията. Армията ще ни стане след 9 минути. Доста зле. И сега е момента да ви подканя малко. Ще може да съберем 10 до 15 харесвания на този клип, ще бъде просто уникално. Толкова съберем 5, ще е уникално, да, ама хайде. 200 харесвания за този клип, моля ви се. Ще бъде просто перфектно.
Търсиме Gembox за всеки случай, ако има, но за жалост няма. Но това XMAS 3 ще го вземем. В известите имаме нещо ново. Evans. Wizard от 1500-650 след 14 часа. Виждате, че голодът ни се напълни. Тия 9 минути не минават и това си е. Но нищо не са, като съберем няколко кристалчета. Да си върнем от тези 302, които имахме. Но ако са 302 де. Като си ги възвърнем, ще направя армията с кристали. Джемове, да го кажа на английски. Възвърнахме си ги точни. И сега да атакуваме. Той е лесен, ама нямам голда вече, не ми трябва. Ако го бе видял преди това, ще я си го атакувам без проблеми. Ама правилно. Плюс това 17 купи, който ги дава. Ето беше пуснаме 10 барбериана. Тук няколко. Тук няколко. И направим тук всичките така. Джантите се справиха с мортара, вече взимат дори и Air Defender. Обаче ние като сме без балони или хилари, няма никакъв смисъл от Air Defend. Виждаме, тук е. Сега вече взимат половината машинки, сега почваме елексира. Няма нищо, почти нищо за жалост в този елексир колектор 8 лева. Значи трябва елексира му да я в елексир стрейчуете. 9000 гола в Тонхал. What? Майко, видяхте ли колко голд имаше в Тонхал? 10 000 голд в Тонхал. Майко... Знаете ли как сега се нерва, че взеха нова XMAS 3? Не трябваше да го взема. Супер яко се нерва. Но нищо. Не успяхме да вземем още една битка. Сега пак да си възстановяваме 302 джема. Направихме с един повече. Сега този път чергите ще са... те ще са 20 с 15 барбериана. А за атаката в другия клип ще използваме 6 гиганта и 25 трисачера.
За жалост взехме само 2 джема от това дърво, което съсипахме за сега. Взимаме още едно, от което пък един джем. Доста лошо. Achievement съм постигнали. Сега да атакуваме. Така. Съжалявам, че така бързо изведнъж атакувахме. И че не говорих, но нямаше как. Трябваше нещо да говоря с брат ми. Може и някакви звуци да сте чули. Съжалявам и за тях. Сега пък виждаме, че ще успеем ли да го вземем. Това е главният въпрос. Ще го вземем. Имаме предостатъчно време. Плюс това гигантите гътат. Ако мога така да го нареча. Сега тук е между оградките, най-вероятно ще има нещо от сорта на капанче. Не. Странно. Така. 3 звезди. Супер. И още един ачивмент. Квест, така да го кажем. И плюс това събрахме и от тези. Ами, това ще е. Само малко да си възстановим кристалите просто. Ако може дори да ги минем. Тук видях, че има диаманти, щом. Ето тези работнички отидоха при тях. Най-вероятно има диаманти. Да, ето 3 диаманта. Камъни нямаме. Добре. Дайте да премахнем цялата дървесина. Имаме елексира. Дори и голда. Клипчето ще стане малко по-дълго. Затова направо сега ще го спра. И дървесината ще обера, когато не снимам вече. Така. Виждате, че сме взели едва джема от дървото, което разрушихме сега. Така, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се, за да не изпускате клип от този канал. Може ли да съберем 10 лайка, отново ви питам. Ще бъде страхотно. Аз бях Преслав от Dark Washers и както винаги, до следващото видео.